Ей, както виждате, днес играем Happy Wheel. Здравейте на всички. О, тази го размазах. Аз съм Кристиан, до мен, който играе това Happy Wheels. Лудият е Теди. Размазваме на нивата. ММА. О, Това е грибаря. гад ти гадно. Аз съм Джон Сина. Да, бе, Джон Сина. Ще Джон си Сина. Русев направо. Той скача. Тун, турун, тун. Тун, турун, тун. Лача. Ама се размаза. Да. Маля ти направо с драгащите на това. Ние тук сме лудите момчета. Това не можа да го фанем. Ама все пак падна. Размазахте се върху кофите. Бигове. ММА. Къде падна, бе? Ще Къде всикне сцената. Ти си луд борец. Право. Една информация за вас. Следващия клип ще снимаме как караме лагерници. Може да е днеска, може и да е утре. Токио Дрифт Берковица. Не. А как ще? Омага! Бързи и яростни. Бързи и яростни Берковица! Ще бъде супер яко. Ще караме лагерници с добавен наш гост. Който спечели предишната томбола, да караме лагерници с него. И той се оказа, че е в Берковица. И това беше радостна новина. И сега с него ще караме лагерници. За това Ще бъде много епично. Ще ви покажем дрифтове. аз имам две лагерници. Аз имам една и се казва Subaru Impreza VRX. Участвала е в VRC. А моите богати спорт? Да, бе, да. Нали каза, че е Audi Sport, бе? Не, едното е богати спорт, а другото е Ауди спорт. Баца кара и Audito. По-добре. Не, ще карам богатите. Ама не мога дрифти. Ама богатите на някъде могат и дрифти. Кой каза? Абе, не това богати, бе. Богатите на Алекс. Да, това май не дрифти. Твоето Audi Sport дрифти. Като моята Subaru. Също още един епизод информатика за вас. Един път ще снимаме един ден с Криси и Теди навън. И ще бъдем с колела. Ще обикаляме Берковица, евентуално. Ооо! Горкичкия. Just what a kid. Чакай. Я ще къдем поемата на другата страна. Нищо няма на другата страна. Watcha! Just what is this? О, ти му падна точно на главата. О, то си сцепи главата. Аз съм Джон Сина. My name is Джон Сина! Джон Сина си потържи единия крак. My name is Джон Сина! Тусихме маста с едно пипване. My name is Русев. My name is Help me. Теди Данов! Показа си истината. Чакай. My name is the Кристиан Петков. Бам! My name is Теди Данов. Кристиан. My name is the Кристиан Петков. What a wow! My name is Теди Данов. Айде играем сега друго ниво. Али! Мале, да му падна стола. Знам. Али, като обаче ме. Сега друго ниво. Я Трол Сокър да видим. Или на Дидо нивата. На Дидо нивата.
където онзи е писал на кирилица, не може. Човек си открил начин как. Я избери Погомир. Той е най-як. Дбайнг, дбайнг. Салто мортале. Дбайнг. Салто мортале обаче се... Виктори! Виктори! Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Enjoy. Big brother. Това е гадното ниво, което и аз съм го играл. Разцепиха ни. Щит. Пази се. Пази се, ще ни оцели. Не успя. Играчи хвоста. Виктори! Играчи хвоста. Аз ми цака малко пак. Некит грил 18 плюс. И ще ми пука. С Погомир. Това го играхме преди малко. Не сме бе. Интересно. Бата! What the fuck is this? Виктори. И това ще е краят. Не, това. Не, ще заредим. Продължаваме си. Сте на много спетна. Изчезнахме. Ама че изкапа на ниво. Това кучето нещо направи отвънка, но не знаем какво. Вие ако го чухте, ми кажете. Добре. Ти чули го? Не съм го чул. Бегай, този харпун. Още един харпун. Але, детето сега ще влиза в болница. Да слейте го, молим ви. Да фак. Мале, ти изтърси детето си, бе. Ти така... Мале, ти си най-лошия родител, който съм виждал. Ти... Оставите собственото дете да падне при най-опасния харпун. Ми пука. Нека има ли това гадно дете? Това винаги ми пресачва бота урана. Ще паднеш. Ама не. Сега че досадното стъкло. Але, детето стана без ръка. Не ми пука, нека умре. Ти си пръсна главата! Теди си пръсна главата! И това ще бъде всичко за този епизод. Ако ви е харесало, прочете лайк бутона. И също се абонирайте. Това беше Happy Wheels. Довиждане, хора!